Вярата е необходима на всеки един от нас. Днес, ако искате да се случи нещо добро с вас, ви е нужна вяра. Обаче вярата идва със слушане на Божието Слово. Ето тази книга е Божието Слово, Библията. Единствената книга на тази земя, която се нарича Свещеното Писание, защото е свята книга, която е слязла от небесата, от Бога. Думите, написани в нея, са написани от хора, пророци, които са били боговдъхновени. Бог е вдъхнал в тези хора и те са записали думите. Така че тези думи в Библията не са човешки думи, а са Божии думи. Но за да имат ефект в твоя живот, ти трябва да ги повярваш. А за да ги повярваш, трябва да дойде проповедник и да ти ги проповядва. Но не е достатъчно само да се проповядва, а е необходимо човек да отвори сърцето си и да слуша. Защото вярата идва от слушане, не само от чуване. Човек може да чува уредбата, може да чуе там машините, може да чуе влака, може да чува... Чуваш влака, но ние не слушаме влака. Не слушайте влака, слушайте Словото, което ще чуете. Амин. И днес Словото, което ще говоря, няма да бъде мое Слово, а ще бъде Словото, за което Бог ни изпраща да говорим, и това е Божието Слово. Само Божието Слово може да ви спаси чрез вяра. По благодат ще бъдете спасени чрез вяра от Бога. И днес има нужда всеки един от вас да слуша внимателно. Ако съседът ти те занимава с нещо, кажи му: мълчи сега, след това ще говорим. Защото сега е време за слушане. Исус Христос каза на своите ученици: как слушате? Внимавайте как слушате, защото с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. И казва също: внимавайте какво слушате. Дали слушате новините или слушате Божието Слово? Дали слушате съседите или слушате Божието Слово? Защото единственото, което може да ви спаси, е Словото на Бога. И може да си дошъл тук случайно, но не е случайно. Ти мислиш, че е случайно. Обаче Бог е наредил преди създанието на света ти да дойдеш на това място, за да чуеш Божието Слово и да се спасиш. Амин. Амин. Защото никой не може да се спаси без да чуе Божието Слово. И трябва да го чуеш и вяра да влезне в твоето сърце. Библията казва, че човешкият син Исус Христос дойде на земята, стана човек. От Бог той стана човек. Роди се от жена. Стана човешкия син. И дойде на земята, за да потърси и да спаси погиналото. Защото, приятелю, целият свят е погинал. И има нужда от спасител. Вие го чувствате това нещо, че света отива на погибел. То се вижда всичко това. Обаче слава на Бога, че има Спасител. Алелуя. Неговото име е Спасителят. Исус е гръцка дума. На български означава Спасителят. На еврейски името му е Йешуа. Йешуа означава Спасителят. Днес сме тук да ви кажем, че има Спасител. И Неговото име е Исус. И той чака ти да го приемеш за твой личен спасител и за твой Господ. Защото за това дойде човешкия син. Той дойде да потърси и да спаси погиналите хора.
И ние отиваме на различни места и проповядваме, за да може хората да чуят за единствения Спасител и да бъдат спасени от Него. Някой ще каже, аз не го виждам. Ами аз не виждам електричеството, но когато бях малък, като бръкнах в контакта, разбрах, че го има. Целият се разтрясох. Така че и ти може да не го виждаш, Господ, но Господ, който е невидим, е първият и последният, началото и края, алфа и омега. Той е вечния и той е същия и той не се променя. Той е бил преди нас и след нас. Той е вечния Бог. Алилуя, Господи. Така че ние идваме да проповядваме за този, който е вечния Бог, който се роди от девица. Девица зачена от Святия Дух, не от мъж. Не от мъж. Единственото зачеване, което не е било от мъж, е на Исус. Тоест, тя, Мария, е зачевала от Святия Дух и е родила Исус, чийто баща не е Йосиф, а бащата е Господ Бог Всемогъщи. Така че неговия баща е Бог чрез Святия Дух, а майка му е Мария, девицата Мария. Затова той има 100% божествена природа и 100% човешка природа. Защо трябваше Бог да слезне на земята и да стане човек? Заради нас, човеците, заради теб и заради мен, Бог реши да дойде и да стане човек. Аз ще ви кажа една притча, която Били Греъм е казал на времето. И тази притча е свързана с мравката. Ето на ти се носи на позицията на Бога. И пред тебе има една мравка. И тази мравка си върви по пътя. И както върви мравката, ти виждаш, че тя отива към опасност. Мравката отива към опасност, отива на място, където ще загине. Обаче няма как да й кажеш на мравката, че е опасно това, което прави, защото тя не те разбира. Ти отиваш и се опитваш да й кажеш нещо, обаче мравката си мисли, че това е грамотевица или някакъв облак отгоре и тя не си мисли, че някой нещо й говори. Тя казва, времето се развали, облаци дойдоха, грамотевици се чуват и започва да бяга още повече. Тя не може да те разбере, защото е мравка, а ти си човек. И се чудиш какво да направиш. И в един момент си казваш, аха, сетих се какво да направя. Ще стана мравка. Ще отида при нея и ще й кажа, ти отиваш на опасно място. Рискуваш живота си. Ще погинеш. Отиваш при мравката и казваш, не, този път не е добрия път. Ето този път е добрия. Ето това е истинския път. И точно това направи Божия син. Божия син слезе на земята, остави цялата си слава, да стане човек, за да може да покаже на човеците пътя за спасение. И не само показа пътя за спасение, но накрая отиде и предаде себе си на смърт на кръста. Вижте, някои хора губят живота си, някои хора умират. На войната, особено сега, има хора, които умират. Някой ги застрелва, убива ги, те умират, ама не искат да умрат. Обаче не е такъв случай с Исус. Исус дойде на земята. Роди се на земята с цел да умре. Неговата мисия беше да умре. Защо? За да може ние да не умрем. Той с неговата смърт понесе нашата смърт. Той взе на себе си нашата смърт на кръста. Той взе на себе си нашите грехове на кръста. Той взе на себе си и нашите болести, затова днес ще има хора, които ще получат изцеление, защото преди 2000 години той взе болестите. Затова ще има
Днес хора, които ще получат спасение на душата, защото преди 2000 години на кръста Исус понесе нашите грехове върху себе си. И затова днес ще има хора, които ще получат вечен живот, защото преди 2000 години Исус в своето тяло понесе нашата смърт. И аз искам да ви кажа още нещо. Някои хора казват, ама аз не съм направил нищо лошо. Аз съм си добър човек, нормален човек. Е, всички се грешаваме, обаче съм си добър човек. Обаче Библията казва в Римляни 3:23. Всички хора се грешиха. Кажи всички. Всички. Всички хора се грешиха. И никой не е достоен за Божията слава. Всички се грешиха. Като казва Бог всички, означава, че всички без изключение. Ти можеш да кажеш, аз съм много добър, обаче Бог казва всички се грешиха. Всички означава и аз, и ти. Всички сме в този кюб на съгрешилите. Затова Бог изпрати сина си да стане грях на кръста, за да може чрез него ние да бъдем спасени и да бъдем оправдани. И аз искам да ти кажа, какъвто и да е грехът ти, кръвта на Господ Исус Христос е по-силна от твоя грях. Кръвта на Исус Христос днес може да те очисти и да те направи по-чист от сняг. Амин. Сега ще ви кажа още една история, която казва Рейнхард Бонке. Историята е такава. Един човек казва, той бил директор на някакъв завод за сапуни, и казал на Рейнхард Бонке: абе, ако Бог наистина съществуваше, защо има толкова зло и толкова мръсотия на този свят? Ако имаше Бог, всички щяхме да сме святи, всички щяхме да сме чисти. И той му казва: ти нали си директор на завод за сапуни? Той казва: да. Ами, вика, във вашия завод може да има хора, които да работят, да правят сапуни и въпреки това са мръсни. Защото не е достатъчно да работиш в завод за сапуни. Трябва да вземеш сапуна и да го приложиш в живота си. Да отидеш в банята и да се натъркаш с този сапун и да се измиеш. И аз искам да ви кажа днес, кръвта на Исус може да те измие от всеки грях, но ти днес трябва да приемеш действието на Бога, трябва да приемеш кръвта на Исуса в живота си, трябва да повярваш в смъртта и възкресението на Исус и да приложиш кръвта в живота си и да бъдеш изчистен, да бъдеш осветен, да бъдеш оправдан и да приемеш вечния живот. Така че има Божия страна, Бог изпрати сина си за нас и делото му е съвършено и завършено, но има и нашата страна. Нашата страна каква е? Ако повярваш със сърцето си, че Исус е възкръстал от смъртта и го изповядаш с устата си, че Той е Господ, ще се спасиш. Амин, Боже. Алелуя. Но кой трябва да повярва? Аз и ти. Кой трябва да го изповяда? Аз и ти. Не майка ми, не баба ми, а аз трябва да го направя. И съм започнал да разказвам разни истории. Нека още една история да ви кажа, като сме тръгнали така. Имало един лекар и при него пристига една добра жена, католичка. И казва: доктор, ти си толкова добър доктор. Ама не мога да разбера едно нещо. Защо вие, евангелистите, не се молите на Мария, на Дева Мария, а се молите на Исус? И той казал: нека и аз да ти задам един въпрос. Ти като идваш на лекара при мене, що не идеш, вика, при майка ми да те излекува, а идваш при мене? Иди при майка. Ама тя, майка ти, не е учила за лекара. Ами,
И Дева Мария е много добра жена и е майка, която е родила Исус. Обаче тя не е дала живота си за нас. Помнете, че само Исус даде живота си за нас. Затова Той може да ни спаси. Нека да ви кажа, има много религии. Много религии. Обаче има една истина. Има истински пари, има много фалшиви пари. Това не означава, че няма истински пари. Има истински Бог, има много фалшиви богове. Това не означава, че няма истински Бог. Исус Христос заяви: аз съм пътят. И като каза аз съм пътят, Той не каза аз съм един от пътищата, а каза аз съм единствения път и няма друг път. Аз съм пътят, аз съм истината, аз съм живота. Никой не може да дойде при Бог Отец, при баща ми казва, никой не може да дойде при Бог Отец, освен чрез мен. И аз днес искам да ви кажа, вие може да вярвате в различни богове. Може да вярваш в Мохамед, в Кришна, в Буда. Можеш да вярваш за Заратустра. Има най-различни, обаче повярвай в истинския Бог и само в истинския Бог. Никой друг не е дошъл на земята заради тебе, защото те обича. Никой друг не умря на твоето място. Никой друг. И никой друг не можа да възкръсне от смъртта. След като единственият, който възкръсна от смъртта и оживя, е Исус, Той може да ми даде вечен живот, Той може да ме възкреси от смъртта и Той може да ми даде вечния живот. Слава на Бога! Няма друг такъв, който да пролее кръвта си и да умре за тебе. Всеки умира за себе си. Всеки живее за себе си. Но Исус умря за нас. И Той иска и ние да живеем за Него. Кажи, аз ще живея за Исус. И днес Господ Исус присъства тук, защото Библията казва, че ако сме събрани заедно в Неговото име, Той е сред нас. И Той те чака. Той те е чакал много време и сега отново те чака и казва: никой, който дойде при мен, аз никак няма да го отхвърля. Някой казва: Бог ме е оставил. Не, брате, Бог те е оставил. Не, сестро, Бог те е оставил, а ти си оставил Бога. И Господ казва: върнете се при мене и аз ще се върна при вас. Никой, който дойде при мен, казва, никак няма да го отхвърля. Исус Христос ни приема и днес ще те приеме, за да ти даде вечния живот. И днес ще те приеме, за да ти даде изцеление. И днес ще те приеме, за да те освободи от демонични сили. Какво трябва да вярваш? Какво трябва да кажеш? Не бой се, само вярвай. Кажи, не бой се, само вярвай. И сега първото, за което се грижи Бог, искам да ви кажа. Знам, че мнозина от вас са дошли, за да получат своето изцеление. И Бог ще те изцели. Някои ще получат изцелението днес. Други ще го получат тази нощ. Някои ще го получат утре. Други ще го получат на следващата служба. Но всеки ще получи от Господа. Сега или после. Но Господ се грижи на първо място, брате и сестро, за твоята безсмъртна душа. Преди изцелението на тялото, Той иска да изцели душата ти. Иска да спаси душата ти и иска да те изцели от най-голямата болест, смъртоносна болест, която се нарича грях.
Господ иска да те изцели от болестта, наречена грях, която носи смърт, и то вечна смърт. Някои от вас страдат от болести заради грехове, някои отиват в ада заради грехове, но днес Господ иска да отмахне греха от пътя ти и да живееш в правда в името на Исус. Така че този, който иска днес да приеме Исус Христос за свой Спасител и Господ, сега в момента не се молим за изцеление, после ще се молим за изцеление. Ако не си приемал Исус Христос за твой Господ и Спасител, ако не си излизал напред публично да приемеш Исус за твой Господ и Спасител, сега е момента да приемеш това спасение, вечно спасение. И ако не си приемал Исус Христос за твой Господ и Спасител, те моля, дигни си ръката, за да те видя. Ето, много хора си дигат ръцете. Слава да бъде на Бога! Нека да пляскаме на Господа! Сега ще помоля тези, само тези, които не са получили спасение, да слязат надолу. Ето, тези, които са там, елате в тази част. Тези, които са от тук, застанете тук. Които не са повярвали още, нека да дойдат тези, които не са приемали Исус Христос за свой Господ и Спасител. Ако искат да го приемат. Който иска да го приеме, нека да дойде насам. И вярвам, че Исус е Божия Син. Единственият път към Бога. Господи Исусе, благодаря ти, че ти умря за моите грехове и възкръсна за моето оправдание. Господи Исусе, спаси душата ми, дай ми вечния живот и запиши името ми в книгата на живота. Господи, аз днес се предавам в Твоите ръце и се покаявам за всичките ми грехове. Прости ми, спаси ме и ме направи нов човек. Дай ми силата на Святия Дух. Изпълни ме със Святия Дух и огън. И ми дай сила да живея християнски живот. В името на Исус. Аз ти благодаря, че днес не правиш нов човек и ми даваш спасение. Слава на Бога! Амин! Слава на Бога! Нека пляскаме на Господа. Не мога да ги преброя хората, колко са нито тука, нито тука. Слава на Бога, на небето има там, водят статистика. Ще се разбере допълнително какво е положението. Сега, скъпи приятели, имам няколко инструкции към вас. Номер едно, всеки ден да четеш и изучаваш Библията. Кажи Библията всеки ден. Значи всеки ден четене и изучаване на Библията. Всеки ден. Номер две, всеки ден да се молиш на Бога в името на Исус. Кажи молитва всеки ден. И трето, тук има пастири, нека да си дигнат даже ръцете пастирите. Дигайте ръце пастирите. И ти дигай ръка, нали си пастир? Дигайте ръце пастирите, има и други пастири. Ето го пастира. Ето там има други пастири. Значи, редовно трябва да посещавате църква. Тук, тие, които са в района, ето ги пастирите, можете да се допитвате до тях. Те ще ви кажат къде са църквите, да слушате редовно Божието Слово, да се учите и да служите на Бога. А тези, които не са от тук, първо Словото, второ молитвата, трето църквата. Бог да ви благослови. Нека пляскаме на Господа и не мога да ви поздравя по-отделно, защото сте много хора, но ви обичаме и ви благославяме в името на Исус. Може да си седнете сега по местата, после ще се молиме за изцеление. Сега обаче искам да опитам тук. Айде по местата сега. Сега искам да ви попитам тук. Има ли хора,
които са вярващи християни, обаче са оставили Господа по една или по друга причина. Било то, че са били много заети и са работили, било то, че са минали през големи проблеми и разочарования, било то, че някой ги е оскърбил и те са се обидили, каквато и да е причината. Ако има хора, които са били християни, но са оставили Бога по някаква причина, Господ казва: върнете се при мене и аз ще се върна при вас. Ако има такива хора, искам да си дигнете ръката да ви видя. Слава на Бога! Господ ви кани да дойдете сега и да се върнете сега. Казва: върнете се при мене, деца мои, и аз ще се върна при вас. Приближавайте се при Бога и Бог ще се приближава при вас. Ето го човека. Един човек и други хора идват. Заповядайте. Искаме да направим една молитва и за тези хора, които искат да се върнат при Господа, защото Господ иска да ви приеме, да ви прости, да ви измие. В името на Исуса. Добре. Така. Дигнете си ръцете към Господа, вие, които се връщате при Него. Слава на Бога. Бог да ви благослови, сестрички и братя. Пламе и от тази страна има. И от тази страна има. Бог да ви благослови, скъпи душици. Господ ви обича. Някой казва: аз толкова се отдръпнах, че ще ме приеме ли Господ? Господ те обича, те приема, но искам да ви кажа едно нещо. Господ казваше на хората: прощавам ти, не те осъждам, но иди си и не съгрешавай вече. Разбирате ли? Той е готов да ви прости, но сега трябва да се покаяте и да не съгрешавате вече, не се връщайте там. И сега първо искам да се помолим така: Боже, кажи: Боже, прости ми отстъплението и моята невярност. Прости ми, Боже. Прости греха ми. Имай милост към мен. Спаси душата ми, Господи. Спаси ме и ми дай вечния живот. Изцели сърцето ми от огорчение, обида, непростителност и грех. Изцели ме, Господи. Изцели сърцето ми. Освободи ме от всяка връзка на сатана. Аз прощавам на тези, които са ме наранили. Прости ти на мене, Господи. Имай милост към мене, Господи. И спаси душата ми. Днес се връщам при теб с решението да бъда твой завинаги. Дай ми сила да устоя до края. В името на Исус. Аз ти благодаря за твоята милост и благодат. И се покайвам за моите грехове. В името на Исус. Амин. Слава на Бога. Нека пляскаме на Господа. Слава е неблески. Можете да си седнете, скъпи душици, и виждам, че Господ ви докосва. Много се радвам за вас. Сега стигаме до следващия момент. Пастирът каза тук за разпоредителите да се помолим първо. Да минат първо разпоредителите, че после няма да може.